Здравейте всички боксери, аз съм Драконина и днес ще ви покажа как гледах един клип и един как вика: здравейте! Здрасти, V-Box! Какво става? Какво става, V-Box? Аз съм някакъв от как стам от Каспичан. Гледам някакъв клип, той вика: как сте V-Box? Аз съм някакъв от Каспичан. Ама аз пък съм също от Каспичан, ама няма кажа точно откъде, ама що пък да съм от Каспичан, ама не съм от... Ай! Стига, бе! Клей, go to work. Бум! Отиваме за... Гравел! Гравел. Втората световна война се развиха. Търсим гравел. Гравел. Това е флинта, е! What is this? Ай! Stay up! What the fuck? Какво е това, майка му стара, Какво е това? Това е това, просто тия, Какво е това, Тя, Пресата. Какво е това, Пата простията, Давай майка ти, Аз мам се. Не. Майка ти, дай ба! Мам се оттук. Махам се. Мам се. Трябва да мина. Кажете, какво да я правя? Кажете, какво да я правя тая мина? Дай бъга зелен, бе! Знам какво да я правя, майка ми! Ти си виновен! Ти! Окей. Now to swim. Come. Super. Shit. Няма супа. Вали. What is this? Някакво червено нещо. Това е. Това са, Това е. Майка му стара, Какво става тук, Излече малко. Фък! Нека ми пише по скайп. Какво да правя в днешния епизод? Мистериозна градина беше стъпкана от мистериозен стъпквач. Ой, извините. Това ли беше? Вая, слушайте музика, докато аз цепя важни дърва. Майка ти. Това е? Стига, Какво е стана вънка? Ден! Ти си виновна дърво! Сега ще те изцепя! Шет! Ай, почва музика. I like a move it. I like a crafting table. Don't like. You don't like. Може да казваш. No.
кеф. Скука, šta това скука? Хубаво правят. Значи, да се е Bums, Gold, Match, Leather, Sugar, Stone Slab, Slime Ball. Slime Ball, Redstone. Майко, знам какво се прави. Айрон? О, fuck. Не. Издържаш половин час? Не. О, fuck. Crafting table. Значи, пичвайте, които така се предполагат стики пистън и тогава мама и аз не знам как да се прави. What the shit? Не, обърках. Go outside, Malika with a beach. Ha! Ай, сега идвам. Чик. Ей, сега идва. Върнах се. Пак следвам. Да, върнах се. Кой прави стики пистол? Се направя редстон система. С пистон. Нека да направим редстон система. Да, този епизод ще се казва нова. Врата. Май няма да се казва нова. Ай! Ай! Тъпа мазна вода. Въпал се и пъста джуките! Къбъл. Вода фък. Хе! Сега нямам стигни редстон. Силно. Оп. Уи. Мамс! Верно, че съм на креатив. Давай така се остане. Ето. Врата. Нова врата си имаме. Спирам аз от редстон до някъде. Все още помня старите неща с редстон.
Който ми... Ай! Това врата поле ви кефи. Да знам да я оставих. Идеално! Врата си имаме. Ето. Не мога да направя по-яко. Стъкло. Сега няма врата. Са пробни. Сега се прави. Кой ми пише, бе? Така. Абе, пратко преди са си. Капити с коси. Ето. Момент, вече съм оставил. И окей. И това беше за този епизод. И бай.